паднал клон от топола, се стовари върху кола. Родители от Хасково протестираха срещу носенето на маски в училище. Поредни титли за Хасково – държавното първенство по вдигане на тежести. На 24 септември – добър вечер с новините на ЕТВ. Голям клон от топола се стовари върху лек автомобил в Хасково. Инцидентът стана около 16.30 часа на паркинга пред сградата на полицията. Няма пострадали хора. В късния следобед клон от топола пада върху паркираното Пежо след порив на вятъра. От метеорологичната служба съобщиха за ЕТВ, че скоростта на вятъра е достигнала до 12,8 метра в секунда, което не се води за опасно явление. На място дойдоха екипи на пожарната, полицията и общинската служба КОРС. Пострадали няма, но пораженията по колата са сериозни. Собственичката отказа коментар. Леко пострадал е още един автомобил. Всеки ден си паркирам тук. До сега съм нямал проблеми. Явно това са от метеорологичните условия. Аз не мога да имам претенции, примерно, към собствениците на паркинга. Предполагам, че това е отговорност на община Хасково. Да, пораженията по вашата кола? Само това. Върху тази другата кола е паднала основната част от дървесината, така да се каже, и е отраскала моята, нали, огънала. Сега не знам какви са щетите, т.е. като финансово издържение. Нямам представа. За страховка имате? Не. Цяло чудо е, че по това време от тук не са минавали хора. Тези две изсъхнали тополи също изглеждат опасни. Хубавото е, което мога да кажа, че тъй като тук играят деца, карат си ролери, тротинетки. Хубавото, че не са били в този момент на това място. Припомняме, че общината обяви обществена поръчка за премахването на 63 опасни дървета в областния град заради зачестили инциденти. 8 международни шофьори са подали жалби до КНСБ за неизплатени командировки и непризнаване правото на отпуск. Това съобщи председателя на Регионалния съюз Веселин Тодоров. Той уточни, че работодателите им не са от нашата област. Част от сигналите са препратени към инспекцията по труда. Двама от шофьорите са от Хасково, шестима от Димитровград. Те работят към фирми от София и Пловдив. Всички са се оплакали, че работодателите им не изплащат командировъчните и не признават правото им на отпуск. Други две жалби са подадени чрез безплатното мобилно приложение Fox KNSB. Те са от служители, които сигнализират за лоши условия на труд в големи хранителни магазини в областния град. Приложението работи от една година като част от кампанията на КНСБ «Сивото убива», насочена срещу сивата икономика. Това е най-лесното и най-обобщеното приложение, безплатно, по което може да се подадат сигнали до всички институции. Тоест, вие искате да се жалите от работодателя, минава през Vox, стоите си вкъщи, не ходите никъде, подавате го през Vox и сами заявявате какво искате да се случи с него. Дали да остане в КНСБ, дали да препратено към инспекцията по труда. И това е анонимно. Междувременно от КНСБ са консултирали над 400 души от Хасково, Харманли и Минерални бани относно полагането на недеклариран труд. Хората на първо място може би доминира страха от това да не бъдат уволнени от работа. На второ място е голяма част от тях, за съжаление, считат, че това е в тяхна полза. И най-странното за нас беше, че почти нямаше човек, който да не възприеме ролята на сивата икономика като нормално по отношение на така наречения домашен майстор. Значи най-нормално е то, който ти прави почките, реже ти паркета или ти прави мазилка. Най-нормално според хората е така той да му се дадат едни пари без да ги отчита. Като превенция в борбата с сивия сектор от синдиката реализираха и проекта «Моето първо работно място». По него лекции са изнесени на 260 ученици, които завършват и им предстои сключване на първи трудов договор. Родители се събраха пред сградата на образователния инспекторат в Хасково в знак на протест срещу маските в училище. Недоволството беше под надслов за нормалността в училище. Въпреки че събитието бе обявено в социалните мрежи преди дни, не повече от 10 родители дойдоха вчера вечерта пред сградата на Регионалното управление на образованието, за да изразят своето недоволство. Сред тях бе Станимир Стоянов, който е баща на 3 деца, от които 2 ходят на училище.
Стоянов заяви, че е против задължителното носене на маски от всички деца в училище. Няма никакви аргументи, че плюсовете от носенето на маски в училище са повече от минусите, което би довел до една такава адекватна мярка. Защото в момента всички медицински специалисти излизат и казват, че една маска е ефективна до 2 часа. И то, ако не се пипа от външната страна. Едно дете в първи клас, влизайки в първия си учебен час, то се сваля маската от... Повечето от децата се сваля тази маска от лицето. От този момент нататък тази маска е неефективна. Това е според всички специалисти. И питам аз къде е идеята да задължаваме един деца да носят маски, които са неефективни. Ако децата в коридорите са задължени да бъдат с маски, то защо, когато има занимания, се смесват именно паралелки, които вече, те са от различни класове. Каква е логиката на цялото това занимание? Защо дете не може да посещава туалетна без маска и защо трябва да излезе на двора на училището, минавайки по коридора с маска, да си я свали от лицето, да я пъхне в джоба, след това с мръсните ръце да си я сложи на лицето, там където трябва респективно тя да бъде чиста и да влезе обратно в класната стая. Някои от мерките просто така, както са изградени като правила, някак не кореспондират с логиката. Защо няма публично обсъждане? Защо се взимат едни мерки без да има публичен дебат, без да има за и против, да излезнат медицински специалисти, да се съберат родители на някаква кръгла маса или на нещо, да има някакъв вид дебат? Според Милена Налбантова, не е редно да се промотира така наречения изолатор. Това е вече обременяващото психически. Първи път стрес за самото дете, че то ще бъде отделено. Второто, което е стрес за целия учителски персонал. Оттам насетне стрес за родителя, който трябва по най-бързия начин да си вземе детето. И слава Богу, за сега не се прие идеята на синдикатите да има глоба на родител, ако до един час не си вземе детето, 1000 лева. Това е цинизъм. Според адвоката Ростислава Жекова, мярката противоречи на закона за здравето. Погазени ли са правата на децата? По принцип са погазени правата на цялото население, но това, което се случва с децата, е не просто то престъпление, не е просто погазване на правата, а е престъпление от гледна точка на това, че когато една маска се употребява и тя е мръсна, тя носи микроби, заразява детето и допълнително го натоварва имунната му система с различни инфекции. Това на практика децата ни са подложени на геноцид. Родителите казаха, че в момента се подготвя национална жалба по темата. Идеята е тя да бъде внесена в съда. 73-годишна жена с COVID-19 е починала в Хасковската болница. Тя е била приета в инфекциозно отделение на 3 септември, 2 дни по-късно е приведена в УАИЛ. Жената имала придружаващо заболяване диабет и е починала на 23 септември. За последното денонощие на територията на региона няма регистриран нов положителен случай на коронавирусна инфекция. Случаите на COVID-19, потвърдени в област Хасково, към момента са 244. Две медицински сестри от болниците в Смолян и Мадан са сред новозаразените с COVID-19 в Смолянска област, съобщиха от РЗИ Смолян. Случаите за областта са общо 6, петима от тях са от община Смолян. Вижте и подробностите. 5 жени и един мъж на възраст от 42 до 65 години са новорегистрираните случаи в Смолянска област. Петима са от община Смолян и един от община Мадан. Случаят от Мадан е на медицинска сестра от общинската многопрофилна болница. Тя е била контактна на обявение в понеделник заразен санитар от хосписа в Миньорския град, работила и в двете здравни заведения. От изпратените 17 PCR теста на контактни лица, само този на сестрата е положителен, уточниха от РЗИ и Смолян в отговор на наше запитване. Една медицинска сестра от болницата в Смолян също е заразена. Медицинската сестра е със тежко заболяване и е хоспитализирана за лечение в инфекциозно отделение. Сестрата е била в отпуска, така че нямаме информация, нямаме съмнение за контактни пациенти. Направена е необходимата организация от епидемиолога на болницата и от РЗИ за евентуално наблюдение на останалия персонал. Макар че пак повтарям, сестрата е била в отпуска, приблизително мисля една седмица преди да се появи клиниката.
Така, само за 5 дни случаите на положителен за COVID медицински персонал в Смоленско стават 4. Припомняме, че в началото на седмицата бяха обявени като заразени с коронавирус лекар от областната болница в Смолен и санитарят от хосписа в Мадан. Лекарят също е бил в отпуска преди да даде положителна проба. Още 2 от новодиагностицираните днес са хоспитализирани в Смоленската болница. Останалите са на домашно лечение с леки оплаквания, поставени на 14-дневна изолация. Здравните власти уточняват, че контактните им лица са установени и са предприети противоепидемични мерки. 45-годишен турски гражданин бе оставен в ареста. Мярката за неотклонение задържане под стража е поискана на районната прокуратура в Свиленград. Обвинението е, че мъжът се е опитал да премине границата незаконно. Според събраните данни, 45-годишният мъж се запознал в Истанбул с друг турски гражданин, който живее в Белгия. Обвиняемият е помолил другия човек да го вземе, когато се тръгне за Белгия, защото жена му живеела там и искал да отиде при нея. Тъй като 45-годишният мъж нямал необходимите документи, с които да пътува през границите, шофьорът на колата решил да го укрие в лекия си автомобил, специално пригоден тайник с кухина зад задната седалка. За това му били обещани 5000 евро. На 19 септември около 23 часа двамата тръгнали от Истанбул и на около 20 км от турско-българската граница 45-годишният мъж се скрил в тайника в колата. При извършена проверка от граничните полицаи обаче той бил открит и задържан. Спрямо шофьора се води отделно досъдебно производство в районната прокуратура в Свиленград. Определението на районния съд подлежи на протест и обжалване пред окръжен съд Хасково. Над 4 милиона лева ще търси община Димитровград за подмяна на магистралния напорен водопровод от пречиствателна станция за питейни води Крумска тераса до водоема в квартал Габера. По него стават непрекъснати аварии. Преди няколко седмици е имало опасност целият град да остане на сух режим. Днес Общинския съвет одобри извънредната докладна на кмета Иво Димов. Подмяната на стария водопровод е наложителна заради честите аварии по мрежата. Само около преди 2 седмици. Не знам дали вследствие на това земетресение, което се случи на територията на общината или по някаква друга причина, в продължение на 4-5 дни имаше непрекъснати аварии по този напорен водопровод, което доведе до критично ниско ниво в градския резервуар, около 10%. Още малко забавене или още 1-2 аварии и целият град ще да остане без вода. Финансиране ще се търси от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Стойността на проекта, който ще бъде подготвен от администрацията в най-кратки срокове, ще е между 4-4,5 милиона лева. Доста сериозна сума, която обаче трябва да направим всичко възможно да бъде осигурена, за да нямаме подобни инциденти, които да поставят под риск водоподаването в целия град. Парите най-вероятно ще бъдат осигурени от новия холдинг, който беше създаден с решение на Министерския съвет и чието средства бяха осигурени отново от там. Общинският съвет одобри изработване на подробен устройствен план за изместване на магистралния напорен водопровод, който минава през землищата на село Добрич и Димитровград. Съществуващото трасе преминава през частни имоти, които ще бъдат изключени и то ще бъде прокарано през общински пътища. Остра миризма на тор се разнесе из целия град с нощи, за това сигнализираха и много хасковли в социалните мрежи. На какво се дължи тя? Вижте. Около 20 часа с нощи редица хасковли от различни части на града се оплакаха от смрад на тор. Сигнали за това са подадени до екоинспекцията в Хасково и до общината. Нарушения в случая няма, защото съвсем регламентирано собственик на ферма за патици е разпръснал тор по земеделски земи край Конуш. Още тази сутрин ръководител отдел екология ме докладва, че това е регламентирано разнасяне на патешка тор на около 300 декара в землището на село Конуш е разнесена. Просто регламентът е такъв, но съжаление с нощи вятър е духал от Хасково, от село Конуш към град Хасково и тази маризма се усети в 80% от града. Основания за санкция няма. Тази дейност по предписание се извършва от собствениците на паткарници всеки сезон. 3 проекта от граждани за озеленяване и благоустрояване на междублокови пространства и градинки одобри за финансиране община Димитровград. Те участваха в конкурс под мотото за по-приветлива градска среда. Конкурсът за набиране на проекти от граждани бе обявен от администрацията в началото на лятото. Постъпили са 6 предложения, а след подробно разглеждане от комисия са одобрени 3 от тях.
Ще бъдат финансирани детската площадка на улица Цар Симеон зад блок номер 6, междублоковото пространство на булевард 3 Март зад блок номер 17, детската площадка в междублоково пространство между улица Лиляна Димитрова и булевард Христо Ботев 7. Критериите, по които се оценяват проектите, са брой потребители, подходящо местоположение, срок за реализация, съфинансиране и други уточняват от общината. Одобрените проекти предвиждат дейности предимно по доставка и монтаж на детски и спортни съоръжения. С домоуправителите предстои да бъдат сключени договори за финансиране в размер до 5000 лева за всеки проект. Средствата ще бъдат предоставени от община Димитровград след приключване на всички дейности по проектите и приемане на работата от комисия. Срокът за реализацията им е до 30 ноември. С концерт, изложба и прожекция на документален филм започна 24-то издание на Джаз Феста в Хасково. Програмата бе открита с нощи в градска художествена галерия Танас Шаренков. Дори и ситуацията с епидемията от коронавирус не осуети провеждането на Джаз Феста в Хасково. За 24-ти път основният двигател на събитието Димитър Русев организира музикалния фест. В първия ден от програмата, освен джаз музика, бе представена изложбата «Големите майстори» на полския плакат. Тя бе подредена в галерията над Шаренков. Ще видим около 25 плаката, които представят полския плакат, всякакъв театрален, филмов, всякакъв вид плакат. Стат годишното издание на феста Димитър Русев отбелязва свой личен юбилей. Това е 24-я Хасково джаз, но е 50-я джаз фестивал, който съм организирал. 24 Хасково джаз, 11 младежки джаз фестивал Димитровград и 15 в Русалка Холидейс. Всички тези усилия заслужават ли се? Да, разбира се. И предстоите за напред, само да съм жив и здрав. Beautiful love, you are a mystery. Beautiful love, what have you done to me? I was contented till you came along, filling my soul with your song. Първата вечер на фестивала Хасково джаз 2020 на своеобразната сцена излязоха музикантите от акустично джаз трио и приятели. Освен изложба и джаз музика, публиката имаше възможността да изгледа и документален филм. В галерията бе прожектиран филмът Раяна, разказващ историята на едноимената музикална група. Хасковските щангисти продължават с доброто си представяне на местна почва. И днес възпитаниците на треньора Живко Рахондев стигнаха до редица отличия. Както вече съобщихме, държавното първенство се провежда в зала Дружба. И днешният ден бе повече от добър за Хасковски клуб по вдигане на тежести. Още сутринта титла при кадетките до 17 години завоюва Николета Делчева. Състезателката на Живко Архондев спечели златото в категория до 64 кг. Най-добрият резултат в изхвърлянето бе 45 кг. В изтласкването Делчева завърши с постижение от 55 кг. След 3-месечно прекъсване и за оставащите 20 дни, които имах да се подготвя, да, доволна съм горе-долу, можеше и малко по-добре. Втори опит на изхвърлянето го изтървах, което не беше много добре, но третия го хванах и горе-долу завърших с някакъв приличен резултат. И да, беше по-добре от първото състезание. Двубой беше с 3 кг повече и се надявам вече за третото да не се притеснявам изобщо и да се представим възможно най-добре. Съотборничката на Делчева, Габриела Кирева, се класира втора при девойките до 64 кг. Кирева завърши с двубой от 136 кг. Шампионка в категорията стана Цветелина Стоянова. При кадетите до 17 години Бюлен Кикев се представи на познатото високо ниво. Хасковлята изхвърли 100 кг штанга, в движението изтласкване завърши с резултат от 125 кг. Научили трети опит на Бюлен Кикев в Хасково.
Така, с двубой от 225 кг, хасковлята донесе още една титла за своя клуб. Втори и трети в категория до 67 кг бяха съответно Николай Серафимов от Русе и Денис Мехмет от Марица Пловдив. Емирджан Мехмет стартира с победа на държавното първенство по бокс за младежи. В първия кръг състезателят на хасковския клуб Севдалин Василев записа успех срещу Павел Венциславов от Пирин. Другите двама състезатели на клуба Ангел Костадинов и Салиф Осман отпаднаха още на старта на шампионата в Петрич. Още един елитен отбор от областта се отказа от участие в първенството. През новия сезон шампионата по волейбол няма да участва женският тим на Раковски. Какви са причините? Вижте следващия репортаж. След няколко поредни сезона в Националната волейболна лига за жени, Раковски се отказа от участие в първенството. Основната причина е липсата на финансиране. От близо 6 години Димитровград има представителен женски отбор в Националната лига. Едно ползотворно сътрудничество с Марица Пловдив, което за жалост, за моя жалост, тази година няма да бъде осъществено и причината е единствено една, тя е финансова. В условията, в които се намираме, аз още в началото на годината казах, че ще прецизираме много стриктно разходите. До сега Раковски си партнираше с Марица. Женският тим на Димитровград бе съставен почти изцяло от състезателки, именно от Пловдивския клуб. Идеята на ръководството и на Димитровградската община бе през това време да се подготвят момичета от местната школа, които да играят за Раковски през следващите сезони. През всичките тези години моята надежда беше, че развивайки този представителен отбор, ще рано или късно ще имаме силна школа и ще дойде момента, в който ще може да формираме отбор само от местни момичета. Направихме всичко възможно, за съжаление не можем да окомплектоваме така отбор с само наши представителки. Малки са все още децата, няма как да се състезават в елита, така че по-добре да пропуснем тази година. И ако има възможност следващата година да осъществим целите си, именно да имаме представителен отбор, не сме се отказали, но са само местни момичета, които са израснали в школата на волейболен клуб Раковски. Така се разделяме от екипа ни. Приятна вечер!